Пандемията COVID-19 изправи пред сериозно изпитание най-голямата болница за спешна медицина у нас – Пирогов. Недостигат легла, а сред персонала има голям брой заразени – 61 за последните 48 часа. Директорът на болницата професор Асен Балтов призна, че заразата вече се разпространява дифузно. Три етажа ще бъдат отделени за лечение на болни с COVID-19. Единият от тях ще бъде предназначен за лечение на персонала на болницата. В интервю за BTV директорът на Пирогов заяви, болницата е на ръба. Възможно е да намалим обема на работа, но в никакъв случай няма да спре дейността на болницата. Който може да бъде лекуван, ще бъде. Но когато не можем да функционираме изцяло в чиста среда, ще бъде рисково и за самите пациенти. Три клиники са затворени в Пирогов. Заети са леглата в COVID-отделението и в Александровска болница. Разкриват се нови. На разкрити 26 легла. Допълнително се разкриват още 10. От вчера имаме разкрити отново 11 легла. Настанени са там пациенти заради липсата на жива сила, така да се каже. От вчера сме въвели така наречената COVID-дистанционна електронна система. Ние имаме вече такива мониторирани трима пациенти с проследяване на определени показатели. 14 са заразените от персонала в болницата. Военно-медицинска академия също изпитва недостиг на лекари и набира доброволци, които искат да подпомогнат екипите в битката им с заразата. В готовност да помогнат незабавно са членовете на Асоциацията на студентите медици в България. Имат обаче и известни притеснения. Няма централизирана структура, която да отговаря за доброволците и те няма как да знаят дали в тази болница има нужда конкретно от тях. Расте броят и на заразените медици в общинските болници на столицата. Втора градска болница, колегите са спокойни, работят, имат вече са запълнили капацитета си, който е спрямо, не спрямо открития брой легла, а спрямо възможностите с персонал. Продължават да търсят и нови възможности. Лекарите са категорични. Най-ефективното средство за диагностициране на COVID-19 е PCR-тестът. Той обаче трябва да се направи на четвъртия или петия ден след контакт с заразен. В противен случай е отрицателен. В първите дни след заразяването вирусът още не се е размножил и не е постъпил в секретите, в които ние го търсим. Вирусът е в толкова малко количество, че няма техника в този инкубационен период, няма техника, която да го докаже. В спешна помощ София само за два дни заразените лекари са шестима.